опаковай с мен много добре ухаеща поръчка с парфюмче от Nike и с реални коментари. Днес опаковам поръчката на Миглена. Тя си поръча гривна с естествени камъни цитрин. А знаехте ли, че цитринът е магнит за изобилие, богатство? Води до проява на щедрост, но в същото време помага човек да задържи богатството си. И така красиво опаковам гривничката, слагам вътре в една розова турбичка от органза. Също така слагам и картонче с значението на камъка цитрин за клиентката ми. Тя си поръча също така и обици Crystal Shine Hoops в най-малкия размер. Прекрасни бляскави обички. Пред да съм забравила, ще сложа тук и коментарът и отзивът на клиентката ми, след като си ги е видяла и сложила обичките си и много си ги харесала. Аз съм много доволна. Благодаря за отзивите. Слагам и кърпичка за почистване на бижута като подарък и надписвам нейната картичка за благодарност с нейното име. Ако и ти желаеш да поръчваш твоето бижу, можеш да погледнеш сайта moody-shop.com, да си поръчаш от там и да се възползваш от минус 5% за първа поръчка. Чао!